Си играем Need for Speed или поне ще се опитам, предполагам, че няма да лаги чак толкова много. И така, добре да започваме. Опа, защо назад ходя? Какво? А, не съм се включил аналога. И добре, така. Сега не знам на къде ще ходя, какво ще правя. Рандомни работи, глупости. Нямам си на представа. Та просто да видим какво има. Опа! Цял 12 FPS, доста. И между другото съжалявам, че наскоро не съм снимал. Ама просто нямам много възможности. Опа! Иска ми се да снимам летсплейове на танки, ама нищо няма да стане. Само лагове. Но така, сега реших да снимам на Need for Speed. Докато все още тук няма никой. За да не ми пречат. Та, както и да е, сега ще се опитаме да изиграем и този драк. Ей там. Синята поничка, както викаме. И той трябва да е някъде и тука. А между другото, само да спомена, на танки скоро ще стана генерал. Следващата седмица ще има ранка парти, празнувани, глупости. Въобще немислимо недостижим ранг. Така. И не знам какво да коментирам. Като започне състезанието. Опа! Чакайте сега, че... Аз тук съм забрал. Опа! Не! Уху! Опа! Обаче ще играя тук с клавиатурата, не с джойстика, защото малко така на джойстика не помня. Кое беше там? Да. Така както и да е. Малко нитро. Опа. Не. Не. Обърках бутона. Галда. Окей. Окей. Давай. И изглежда, че печеля. Победата ми е в кърпа вързана за сега. Това не беше добър шифт. Уха, доста голяма скорост развивам като за тъс кола. Да. И ей там ми се струва, че има още някакви бокуци. Да, един пред мене. Ей тос и така. Добре, финишираме. Първи. 37 секунди. Е, почти 38, де, ама. Карай сега. Кой ги гледа? И така. Та, може би, скоро, след като майка ми се върне от Англия, ще мога да снимам на танки. Не на този компютър. Така. Както и да е, очаквайте. Може и... О! Отключил съм нова карта. Супер! Да тръгнем, както викат, на експлор. Парабарабом, барабом. И така. Обаче, на къде е Beacon Hill? Аз не я помня чак толкова картата. Опа, там ма инф. Това ще не трябва ли? Галда. Така. И... О, не. Къв си ти?
Какъв си ти? Заради тебе се боснах. Да, вече май се ориентирах на къде е Beacon Hill. Така, за сега ще вървим нататък. Опа, внимавай. Внимавай. И между другото записвам с Fraps, защото пробвах с Bandicam и лагише ужасно. Не знам защо, ама тъй. И иначе с Bandicam. Не знам сега как добре ли ще се чувам, как ще, не знам. Опа! Бригадир. Така. 9 FPS, 10. Уи! Въобще да се надрижте, човек, тук. Тъй, аз малко минах по заобиколен път, не че не можех да мина по по-кратък, ама явно съм решил да занубя. Уи! Опа, босна ли са, мой човек? Босна ли са? Тъй ще е тя, тъй ще е. Да. И сега, ей, тук заобикаляме точно, правим нещо като почти кръг. Почти кръг. Уи! Чакайте сега, е това. Да, това беше нитрото. Ей, този бутон на джойстика. Значи вече не играеш джойстик. В смисъл, от драга го изиграх с клавиатурата, защото не знам там къде е шифта. Опа! И така, тръгваме към новата карта, Beacon Hill. Ето както виждате. Насам вървим. И стигаме до там. Супер! Еми, все пак някакъв прогрес. Опа, малко залаги. Карате. И така, вече сме в Beacon Hill. Ето го и първия състезател, който срещаме тук. Да, тя си е добра карта. Има едни доста епични дрифтове там, ако ги виждате на мини картата. Опа, тук как ще го заскилим? Дай пачките, пачките! Уху! Yes! Цели 50 пачки. Така. И да видим. Е, тук всъщност ще ви покажа. Ей, те с грозни завой. Дръпни са. Така, тук е следващата карта, която още не съм отключил. И подгответе се за грозен завой. Опа! Ау! Ау! Уи! Уи! Изхъбих се всичкото нитро. И така. Предполагам, че след като издрифтя е тука. Опа, нуп съм, признавам го. След като издрифтя и тука, може би да слушам ли епизода, не знам. Честно казано, не знам какъв ще се получи файла, т.е. дали ще е голям, дали ще е малък. Ама, както и да е, хора, чакайте и тука. Ей, тази гледка много обичам. Въпреки, че то тука направо пикселизирано от всякъде, ама... Вижте само, тука моренцето... Там планети, Луна парка, който е на крайбрежието. Тъй. Тъй ще е то. Еп, тук не можем да се качим. Ноп. Явно не можем. Бих искал да се кача там. Ама както и да е, това не е Need for Speed, а гледан. Това не е... Обърках се вече и аз. Ами да, ето ги Delfinity. И така нататък. А, пари. Ето го Луна парка.
добре, хора. Това беше от мен за сега, Котошо Кракен. Ако искате, нали, Need for Speed, ако ви харесва, харесайте. В смисъл, ако няма много харесвания, нали, поредицата, означава, че не е много, нали, харесвана. Да. И да наберем гледания. В смисъл да знам. Просто дали да се старая да снимам доста на Need for Speed или не чак толкова. И това е всичко за този епизод. И довиждане!